емисията ще видите. Започва мега делото за фалита на КТБ. Прокуратурата разследва 30 аптеки и 3 болници за износа на лекарства. Принцовете Уилям и Хари с роли в новия филм Междузвездни войни. Добър вечер! Вие гледате новините на телевизия канал 0. Аз съм Светла Факирчева. Владимир Колев обвинен за тежката катастрофа в Приморско, при която загина 33-годишен велосипедист, остава в ареста. Това реши днес апелативният съд в Бургас. Решението е окончателно и не подлежи на обжалване. Половин час преди заседанието, десетки близки и приятели на убития на пътя в Приморско велосипедист Евелин Дуков се събраха на протест край съдебната палата в Бургас. Близките на загиналия Евелин Дуков настояват за най-тежкото наказание за мъжът, който пиян зад волана причини катастрофата в Приморско. Фамилията ни са почерни. Това дете на 33 години, той е мой племенник. Абсолютно ви казвам, искам абсолютно справедлива присъда от нашия съд. Друго, какво мога да кажа? Фамилията ни е по-черно. Няма какво друго. Какво според вас е справедливото наказание? Справедливото до животна присъда. Аз казах, за мен е смъртна присъда, но законите са такива, че реално знаем, че няма как да стане. Доколкото повече години, те няма да ни го върнат, но поне да си изтърпи наказанието. Апелирам българското правосъдие да гледа на тази постъпка не като ПТП, защото ПТП може да се коментира, когато има технически проблем, било то на пътя или на автомобила. А в този случай това се квалифицира, според мен, като убийство. Разбирате ли ме правилно? В протеста се включи и кмета на община Царево, Георги Лапчев. Наистина, крайно време е самото общество да започне още по-силно да крещи за това, да се спре с това убийство по пътищата, защото какво ни остава? Ето, вижте случая с Евелин. Имаме от една страна плачещата майка, която няма как да обясни на детето си къде е неговия баща. И от другата страна един човек, който се опитва да подскаже на съда, че видиш ли, не си спомнял да се случвало нещо. Това е недостойно, това е ужасно и това е несправедливо, затова трябва да има справедливост. Затова и аз самия съм тук, за да подкрепя този протест, защото той е справедлив. Минути преди началото на заседанието стана ясно, че обвиненият за катастрофата Владимир Колев няма да се яви в съда. Това възмути протестиращите. Кога това правосъдие? Кога това нещо? Аз съм възмутен. Просто не е нормално. Какъв човек е този? Сменя часа зарад него, в момент решава, че няма да дойде. Просто това е възмутително. Просто не знам, трябва да се промени нещо. Кой ги решава? Човек, който е с колко присъди? С колко присъди е този? Над 10 присъди. Срещу един човек, който е с колело. Това са два различни свята. Осъзнавате ли за какво става въпрос? И ние какво допускаме като общество? Аз се боря за това, че не искам този човек след 2 години да бъде около нас. Не искам. Оказа се, че Владимир Колев е подал молба да не присъства на заседанието, тъй като е в влошено здравословно състояние. Той бе представляван от служебния си адвокат Радостин Пенев. Значи, той казва, че не е виновен за случая и нито един свидетел няма, който да твърди, че го е видял да кара автомобила. Нито един. Назначената от прокуратурата ДНК експертиза обаче сочи точно обратното. Тези експертизи доказват, че обвиняемия е управлявал моторното превозно средство, с което е причинена смъртта на Евелин. Като едната е от панорамното стъкло, оставена от главата на обвиняемия при ПТП-то, т.е. при сблъсък. Другата е от дясната част на автомобила, с който е станал ПТП-то и е от
пострадали е виден. Заради това и държавното обвинение поиска Владимир Колев да остане в ареста. Според тях има и утежняващи вината обстоятелства, като това, че Колев е с множество присъди, управлявал е автомобила с 2,7 промила алкохол и избягал от мястото на катастрофата. В следващ етап дори от прокуратурата ще променят и обвинението си към него и ще разгледат случая като особено тежък, като наказанието, което предвижда закона, е затвор от 5 до 20 години. 3D пластмасовата кукла на момченце, която беше поставена на пешеходната пътека в близост до морската градина, е счупена. На мястото, където беше монтиран пластмасовият пешеходец, е останало само едното му кръче. Фигурата беше поставена на тротуара до пътя, за да накара преминаващите шофьори да намалят скоростта. Ето как изглеждаше детската фигура преди да бъде вандалски съборена. Пластмасовото момче респектираше несъобразителните шофьори да карат по-отговорно и внимателно, наближавайки зебрата. Вандали обаче буквално се е изтръгнали от бетона и в момента тя не е на мястото си, а е прибрана от общинската полиция. А сега децата как ще пресичат? Как ще пресичат децата? Както навсякъде. Не може един човек на нашата възраст, което знаем как сме строили всичко това, е да стане, да идем да щупим това човече или да откраднем магаренцето или пък да направим. Това е работа на младишта. Трябва да хванат родителите му, да го възстановят. И тогава да му потърсят отговорност на сина си или на там той, който го е направил. А така без наказуемост няма да се оправи. Фигурата на малкото дете в естествен ръст бе монтирана на тази пешеходна пътека, водеща до отсрещния тротуар и помагаше най-вече на майките с деца безпрепятствено да преминат през пътното платно. То не е редно така да се чупят. То е направено за да респектира, да спира шофьорите, да може хората да пресичат безпрепятствено. Беше с един добър възпитателен характер за децата. Големите са длъжни да пазят сигурността на децата. Но възпитателната роля, която едни такива стачеви елементи имат за децата. И родителите, които искат да го покажат на децата си, това беше важното, което трябваше на възпитателната линия да потвърди в децата. Но за мен, пак ви казвам, всичко е въпрос на нашия нисък балкански менталитет и възпитание. Първоначално, когато не знаех къде се намира още колежа, за първите дни, се ориентирах по него, нали, и сега ми е някакво странно, защото го няма. Така че едно да разберете, що го няма. 3D момченцето беше монтирано преди 2 години на това ключово място в града. Но сега след нечия вандалска проява, фигурата се намира в общината и чака отново да бъде монтирана тук. Бургаската полиция ще разследва случая. РН Медиа група, телевизия канал 0, вестник Компас и радио Мая подемат кампанията Auto Wars за предотвратяване на войната по пътищата. В рамките на кампанията може да изпращате вашите сигнали за всичко, което ви възмущава на пътя на сайта на вестник Компас. Към сигнала може да изпращате снимков материал и видеофайлове. България е на първо място по брой жертви на пътя в Европейския съюз за 2016 година. Загинали са близо 100 души на 1 милион от населението на страната. Нека заедно спрем черната статистика. Присъединете се към нас и да кажем стоп на войната на пътя. Стартира поредната превантивна кампания на МВР, насочена към предотвратяване на телефонните измами. Основна таргет група са хората от третата възраст, които за съжаление стават най-често жертви на ловките измамници. В рамките на кампанията районните инспектори към полицейските управления организират срещи в пенсионерските клубове, където разясняват уловките, прилагани от телефонните измамници и най-честите използвани от тях схеми. Това е таргет групата възрастни хора от 65, 7, 8 и до 80 години и нагоре, които са в активна възраст, могат сами да излязат, сами да изтеглят парите и сами да се опитат да ги предадат. Тъй като зачестяват измамите, в които хората биват заблудени, че помагат на полицията да залови престъпници, възрастните хора трябва да знаят една важна подробност. Полицаите никога не искат пари за задържане на престъпници. Има си съвсем различна оперативна организация, ако такава се наложи,
тя не е по тази схема, която измамниците се опитват да излъжат хората, от които искат пари. В пенсионерския клуб в блок 1 на комплекс Славейков хората споделят, че сред тях измамени няма, обаче имат опит с близки до тях хора. Звъняха на моята тъща, която Бог да е прости почина тази година. И тя от тогава изпадна в една депресия и се наложи 12 години жена ми да я гледа. Значи вечерта извънят някъде след 12 часа, след 24 часа естествено, и казват, че се не е катастрофирал. И искат пари. И тя препада, на другия ден вече ние разбрахме, че така са постъпили с нея, но от тогава страхова психоза. И така, до края на живота си жена ми я гледаше. На четвъртия етаж, 90 години горе, идва и ме носи 500 лива и казва, нека да остане тук тия пари, пък аз да слеза да отворя външната врата, защото внучето ми е катастрофирало и ще дойда да вземе тези пари, че трябва да го оперират. Кой ти казва, викам? Ми се обадиха? И викам, чакай, обадих се на сина и пъти женсима. И след малко дойди снаха я зима с леката кола, парите остана при мене. Тя излагаха. Кампанията включва и разлепене на листовки в входовете на жилищни сгради, като целта е да се достигне и до уязвимите възрастни хора без много социални контакти, които всъщност най-често попадат в мрежите на измамниците. Аз не съм в първа младост, обаче се очудвам какви са те с наивни хора. При положение, че непрекъснато по телевизията се говори за това, какви са схемите, от какво да внимаваме. Просто и аз се очудвам. Направо се очудвам. Според вас би ли имал ефект една такава кампания с листовки, която да запознава? Сигурно би имал. Аз още не съм я прочела. Явно сега се я сложили. Предполагам, че ще има ефект. От полицията отново призовават бургазлии да проведат разговори с родители, близки и роднини, да бъдат внимателни по отношение на телефонните измами и най-честите механизми за тяхното осъществяване. За първа година се организира кампанията «Ненужното е нужно». Идеята е всеки, който може и има дрехи, обувки или играчки, които вече не ползва, да ги дари на домовете в град Средец и село Факия. Така ще зарадва възрастните хора и децата от двете институции с неща, от които те наистина се нуждаят. В момента обитателите на двете институции в Средец и Факия имат нужда от дрехи и обувки. Те не разполагат със средства, за да ги закупят. Затова организаторите на кампанията апелират към хората, които могат да помогнат да се включат в инициативата. Идеята е всеки, който има нещо, което не му трябва в къщия, или съответно да го предоставя на хора, които имат нужда от това. И днес в офиса на улица Камчия, номер 6 в Бургас, имаше хора, които даряваха дрехи, обувки и играчки за всички нуждаещи се. Да, искахме реално сега покрай Коледа да направим нещо полезно не само за нас, нали, съответно и за хората, да им предоставим неща, които те сами не могат да се запасят. Хората от домовете се нуждаят още от мебели, матраци за легла, както и маси и столове. Кампанията «Ненужното е нужно» продължава до 22 декември. Фалстарт на делото за КТБ. Спецсъдът не даде ход на процеса заради отсъствието на Цветан Василев и нередовна процедура по призоваването му. И въпреки, че от 3 години всички знаем, че той е в Сърбия, сега съдът трябва да започне неговото издирване от начало официално и документално. Така властите са търсили във всички затвори, питали са НОИ, гранична полиция и мобилните оператори. И фарсът с издирването му продължава. Процесът срещу Цветан Василев ще се води задочно, тъй като от 2014 година той се намира в Сърбия. До сега опитите за екстрадиция остават неуспешни. Според защитата на Цветан Василев обаче делото е минирано предварително и няма да тръгне в близките няколко години. Задачата, която седи пред екипа по това дело, беше със сложност близка до тази с дизелов двигател да се стигне до Луната. Това коментира ръководителят на специализираната прокуратура Иван Гешев. Не са на това мнение обаче от защитата на банкера. Делото е историческо с обема си, но не и със съдържанието си. Събирани са хартии откъде ли не, писани са умозаключения, които нямат никаква опора в доказателствата, това заяви адвокатът на Цветан Василев Христо Ботев.
Според обвинителния акт, финансовата пирамида е оглавявана от самия Цветан Василев. Сред 18-те обвинени за участие в организирана престъпна група има двама подуправители на БНБ, както и ръководител на екип Банков надзор. Обемът на събраните доказателства достига 1000 тома. Разпитани са повече от 400 свидетели. Обвинителният акт във всичките му копия е над 210 000 страници. Делото КТБ държи рекорд по използвана хартия. В съда се събират едва една трета от папките по делото. Те са разположени в коридора пред кабинетите на съдиите. 7 души с повдигнати обвинения за схемата с незаконен износ на лекарства обявиха на брифинг от специализираната прокуратура. Ръководителят на групата е сириец, а останалите са известни на разследващите столични дедесари, обясни ръководителят на специализираната прокуратура Иван Гешев. Групата е привлечена като обвиняема за данъчни престъпления и пране на пари. Става въпрос за износ на онколекарства, инсулини, лекарства за ревматоиден артрит, астматични лекарствени продукти. Медикаментите са с опаковки с надписи на турски и румънски език, които няма как да са пристигнали в България по друг начин, освен чрез контрабанда, уточниха от специализираната прокуратура. По случая се разследват 30 аптеки и 3 болници, държавни, частна и общинска, съобщи говорителят на прокуратурата Румяна Арнолдова. На всички нива, в рамките на собствените си компетентности, за да се преборим с източването на здравната каса, с така наречения паралелен износ, като разбира се прокуратурата може да противодейства само по отношение на извършените престъпления. Както няколко пъти вече сме споменавали, данните, които се събират от различни институции, тогава когато съдържат обстоятелства, сочещи на евентуално извършено престъпление, се докладват в прокуратурата. Специализираната прокуратура от 15 септември тази година води досъдебно производство за пране на пари и за данъчни престъпления, разбира се, в организирана престъпна група. Интересно е, че лекарствата са вземани с истински рецептурни книжки, но все още не се знае дали са на реални пациенти. Очаква се за това да се произнесе Националната здравноосигурителна каса. Има данни за още групи, които се занимават с реекспорт на лекарства. Ученици от математическата гимназия се завърнаха от немския град Мюнхен Гладбах след участието си в проекта «Откриване на неизвестното в математиката». Той е част от международната образователна програма Еразъм Плюс. В рамките на седмица младите математици са имали възможност да обменят опит и да работят по съвместни задачи с свои връстници от Финландия, Испания, Италия и домакините от Германия. Цялостната идея на програмата Еразъм Плюс е културен и образователен обмен на ученици между страните партньори. Основната цел на подобен тип проекти е да усетят учениците от нашите ученици да се потопят в една друга културна среда, да посещават съответното училище в страната партньор, да бъдат гости в съответните немски семейства, така че да могат максимално да усетят духа на страната, в която посещават. Бургаската математическа гимназия вече е била партньор с някои от държавите участнички. Традиционно силното представяне на учениците и повод за поредна покана от координатора Финландия за участие в настоящия проект. Другите училища са по-различни от нашето. Те не са профилирани в областта на математиката. Едната професионална гимназия е в Испания. Немското училище е средно училище, което не е профилирано. И това, което можем да покажем там, уменията, знанията на нашите ученици, е истинско удоволствие да се наблюдава. Една от задачите по проекта е създаване на виртуална компания, като това включва общ бизнес план на развитие, разходна част, рекламна стратегия и структурна цялост. Идеята обаче трябва да бъде приложима и в действителност. Начертахме един бизнес план за 2 години. Трудно ли беше?
Ние бяхме в България 4 човека, които работихме по нея, но после аз я представях на английски, разбира се, като бих казал, че нашата беше една от най-добрите презентации. Нашата презентация, самото ниво като на английски език също беше по-високо от на другите, защото много от хората от различни държави не бяха, изобщо не знаеха езика. Финландската и българската презентация събраха най-много положителни реакции. Освен работа по задачите от проекта, учениците са имали възможност и да пътуват, и да се опознаят със своите връстници. Страшно добри спомени останах и от пътуванията, и от игрите, и от екипната работа. Направили нови приятелства? Да. От испанската, италианската, така по-южните страни бяха изключително приятелски настроени. Уменията им по-английски не бяха толкова добри, колкото на нашите. Но все пак завързахме приятелства, да. Даже имаме планове за отделни екскурзии. През май е ред на нашите ученици да бъдат домакини на следващата мобилност по проекта, като след това предстоят гостувания и в другите страни партньори. Принцовете Уилям и Хари преминаха по червения килим по време на европейската премиера в Лондон на филма Междузвездни войни Последните джедаи. В новия филм двамата братя играят малки роли на рицари от имперските войски. Освен принцовете по червения килим преди прожекцията в Роял Алберт Хол в Лондон преминаха звездите Марк Хамил, Джон Бойега, Дейзи Ридли и Адам Драйвер. Филмът бе определен като не само най-изпълненият с действие, но и най-емоционалният, дърпът е в няколко различни посоки и е много спонтанен, това заяви самият Джон Боега за първите си впечатления от филма на Уолт Дисни, който се очаква да е кинопродукцията с най-големите приходи за 2017 година. Принцовете се появяват в 8-я филм от сагата в ролята на штурмоваци, елитните имперски войски в бели брони, но заради шлемовете си те не могат да бъдат разпознати на екрана. Един виден представител на актьорския състав обаче липсваше – Кари Фишер, която почина миналата година след като колабира по време на полет от Лондон за Лос-Анджелис. Тя завърши всичките си сцени в ролята на принцеса Лея преди смъртта си. Уникални ръчно изработени подаръци предлагат на коледния базар на площад Свети Свети Кирил и Методий. Той се организира от занаячи от Бургаски регион. Изделията се продават на символични цени. Тук на този базар можем да купим на близките си оригинално ръчно изработени коледни подаръци. На щандовете се предлагат както сувенири от дърво, плетива и ръчно изработени бижута. Декупаж, ръчна разработка е всичко. Коледни играчки, снежни човеци, декоративни ухички, късмети. Най-голям е интересът на посетителите на щанда на керамичните изделия. Доста е трудно, но за съжаление пазара е залят от евтина китайска керамика и цените са съвсем различни на ръчната изработка. При мен една чашка за ракийка, най-евтиното, което предлагаме е 6 лева, но се намерят по 1-2 лева съответно китайски, но съответно и няма да се изръчна изработка. Керамиката се пече няколко пъти, тези, които са запознати, знаят. Първото изпечене на бисквит 850 градуса и 70, а второто на глазура вече 1050 градуса. Добрата керамика се личи, разбира се, и по добрия звук. Моята гордост, протиери, чини. Трябва да звъни като камбан. Базарът е отворен всеки ден от 10 часа сутринта до 19 вечерта. Фондация «Шанс за децата на България» и Център за млади таланти канят всички граждани на Бургас и региона на седмия си благотворителен коледен базар. Събитието е част от кампанията на фондацията «Деца таланти помагат на деца в нужда» и ще се състои на 16 декември от 10 часа до 16 часа пред Общината в Бургас. В базара ще се включат деца таланти с изработката на коледни сувенири, украса, бижута. Други ще изпекат вкусни коледни сладкиши, които ще се продават. Всички посетители ще имат възможност да намерят прекрасни и ръчно изработени уникати за близките си, но и да направят добро и да помогнат на децата от защитено жилище за деца със специални потребности, лишени от родителска грижа в града.
Удар на Григор Димитров беше избран за номер едно в турнирите от Мастърс 1000 сериите за сезон 2017. Става въпрос за атрактивен планш на българина в двубоя срещу Юичи Сугита на четвърт финалите в Синсинати. Изпълнението на българина събра 33% от гласовете в допитването. Григор Димитров спечели въпросния двубой с 6-2, 6-1, а в последствие триумфира и с първата си титла от сериите Мастърс 1000. По пътя към титлата в Охайо българинът не загуби нито един сет. Българинът беше единственият в класацията с две изпълнения сред 10-те номинирани. Другото беше от двубоя с Рафаел Надал в четвърт финалите в Шанхай. Това изпълнение зае трето място в класацията с 12% от гласовете. На втора позиция с 13% е страхотният удар зад гърба на уругваеца Пабло Куевас срещу Александър Зверев в Мадрид. Останалите претенденти бяха Хуан Мартин Дел Порто, Диего Шварцман, Рафаел Надал, Доминик Тиим, Александър Зверев и Ник Кириос. Победи Григор Димитров. Така се разделяме. Приятна и спокойна вечер с програмата на канал 0.